Спомняте ли си времето, когато парцелите в Марково и Белащица бяха от 1 до 3 евро на квадрат? Към днешна дата говорим за 100, 150, дори 200 евро на квадрат. Ех, ако бях купил на време! Това е изречението, което почти всеки инвеститор си е казал. Днес ще си говорим за бъдещето, ако бях купил на време. Има един много подценяван район западно от Пловдив, където цените все още имат логика. Не е Марково, не е Белащица, не е район, който всички произнасят с инвестиционно самочувствие. Говорят за град Съединение. 503 квадрата, 33 000 евро с вода, ток, готов проект за едноетажна къща и разрешение за строеж. Купуваш готов старт. Старт, който днес струва много по-малко от гараж в Пловдив. Ако мислиш по-мащабно, има и втори съседен парцел. 2 парцела, 65 000 евро, 1 декар общо, 2 едноетажни къщи, 2 улици, ток, вода, разрешение за строеж. Да, знам, Съединение не звучи толкова модерно като Марково. Не звучи като място, което хората произнасят с леко приповдигната вежда на вечеря. Но и Марково не звучеше така преди години. Преди да стане модерна посока, беше разумно решение. Преди да стане скъпо, беше подценено. Съединение е град. Има община, има администрация, има училище, има детски градини, има структура, има автобусни спирки, има магазини. Това не е имот за човек, който търси модерно име. Това е имот за човек, който мисли години напред. За дом, за инвестиция, за 2 къщи, за спокойно взето решение преди тълпата да се сети. Това е парцел за 33 000 или 2 парцела за 65 000 евро. След време някой ще каже: ех, ако се бях сетил. И не забравяй да ме последваш, има какво да ти покажа.